Hello guys! Днес ще хейтим Дани Студио. Я да видим какво имаме тук. Проста му работа. Ще сложа тази пръчка и няма да можеш да се наведеш. Хора, бас слагам, че ще щупи пръчката. Ако я щупи, subscribe to my channel. Си ръцете ето тук. Е така като ти сложа пръчката и няма да можеш да се наведеш. Браво. Ще сложа тази пръчка и А няма сега трябва да гледаме. да се хода. Какво е сега това? То с наистина я щупи. Ти я щупи! Тя е щупена! Съжалявам. Ще сложа тази пръчка. Много смешно. Да, сега знаех си. Не знаех какво е. Смешници. Те са като жени. Трябва да поговорим. Оле, какво ли направих тук? Кой от APG кецовете ще избере Его? Нека да видим сега! Кука. Айде да направим. Ние сме тези, които не вървят по отъпканите пътеки. Наистина ли бе? А защо ходите по Софийската улица, бе, мангали? Българите. Тези, които проправяме свой собствен път. Какви музики набрия, брат? Тези, които ще оставим своя отпечатък и ще създадем нова следа. Първата крачка може да е не сигурна, но Вижте, Дина. Каква грозна муцка. Кринч! тя е най-важната. Тя ти дава нужния старт и те Кринч! доближава по пътя към върха. Кринч. Кринч. Много ти благодаря, че ми я даде. Кринч. Какви музики набрия, брат? Аз ще го направя по-добре, бе, слабаци. Давайте, седим. Много смешно, ма. Браво, е. Часа е пътя? 8. Мале. Ужас. Пу. И колко часа е пътя? 8. Мале. Ужас. Ти си ужасна. Колко часа е пътя? Ако на мен ми направиха, ще ги отепам. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap Смачка your му hands. това дет не трябва, е. If Не мога да се наспивам и това е. Аз ли бавно спа? Тия ли нощи са къси? Не знам. Не мога да се наспивам Смешна и това е. работа. Аз ли бавно... Проверих октопод, долу имат гробище, от мини и октопода е долу под камъка. Това са всички Взимам се сме. Добре дошли, ето в входа и тука метрочасия и Лаубер. Кое е това? А това? Оп, минаваме на другия постер. Бум, бум. Влизаме обаче, хопа! Вляво имаме картолината. Влизаме и сега се засилваме. Наближавам, виждам секцията. Бам! Лаубер, корнера, Лаубер. Тука му... He thought it would be fun launching the world's biggest paper airplane off a cliff. At first it looked harmless. What's 9 plus 10?
Nobody can stop what God has for you, and what God has for you is only for you. Don't worry if you see others getting. Ай! Аз мисля, че спря клипчето. Bro, I've been thinking again. И стига толкова. Еми, хора, казваме си чао.